Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в Garry's Mod Prop Hunt. В момента играем на една от любимите ми карти, така че не трябва да се излагам, а да ги разбия и след това пък да направя така, че да не могат да ме открият. Освен това имам една новина за вас. Ето тук може да видите... Охо, чакай приятел, че чакай, трябваше да те убия. Съжалявам, изпозна ми се и трябваше да хвърля дори бомбичката. Та, както казвах, ето тук може да видите кланът ми в Clash Royale. Горе-долу на половината е пълен, даже вече не знам дали не и повече от половината. Та, ако все още има свободни места и искате да цъкате с мен, може просто да дадете реквест за кланът и аз ще ви приема. Охо, тук имаме ябълка, бе, глец. Така, трябва да я пръсна. Не мога да я оцеля. Боже, може да избяга. Ябълката, хванете я. Бързо. Добре. Този приятел ми помогна. Ето, че е наш ред да се крием. Спаунаме доста далеч от мястото, където исках да бъда. Така, имам шанс да бъда ябълка, но имам шанс и да бъда нещо друго. Смятам тази игра да играя като дърво. Така, и това нещо, което аз ще направя е... Ще бъда в печката. Така, само че искам да се слия с другите... О, чакайте, не трябва да мърдам повече. Ето така. Не знам дали някой тук ще успее да ме забележи, но аз наистина изглеждам като едно горящо дърво. Естествено, ако ми хвърлят граната, ще бъде много лесно да умра, дори да не бъде толкова близо до мен, понеже съм на едва две кръв. Ето че някой идва да проверява за дървата. Дали обаче ще се сети да провери в печката? I am bird. Добре. Този човек е пиленце. Ей! Този дори не се забави, директно гръмна. Добре, еми ето, че най-накрая съм малка ябълка. Проблемът е, че демит няма къде да се скрия. Така, веднага влязох на най-лошото място и... Може би веднага ще умра. Отново ли? Моля ви се, пощадете ме няколко секунди, искам аз да поиграя. Така, добре. Задържах се повече отколкото очаквах. Твърде много се забавих отвън. Сега тук поне съм на малко по-безопасно място. Както виждате, то вече половината умряха. Не знам тия пичове какво зрение имат и как се натъкват на хората, но аз умирам изключително бързо. Той да не ме видя. Ха-ха! Добре, не ме видя. Ху! Най-накрая измамих някой! Чувствам се велик! Тук обаче тия двамата нямаше как да ги излъжа! Ух бе, защо? Ето че в момента се намираме в Бикини Ботъм, където мога да се скрия при Спонч Боб и Патрик. Само че... аз взех много лоша позиция. Така, знаете ли какво? Ако застана просто тук, мога да се правя на буклук. Това дори имаше рима и предполагам, че никой няма да успее да ме открие. Но, знаете, че аз не съм от тези хора, които искат просто да спечелят, а искат да се забавляват. Така че първо ще проверя колко точки имам. Ами, скоро няма да си купя скин, така че няма значение. Да видим, кое е най-малкото буклуче тук, в което мога да се превърна. Да видим... Абе, аз май съм си най-малкият буклук, да ви кажа честно. Не виждам на какво по-малко нещо мога да се направя. Няма значение. Да се пораздвижим. Така. Агент 007. Сега, трябва да бъда много внимателен и да се оглеждам навсякъде. Ето там. Имаме шпионин. Тук още обаче... малко сгафихме и... Той ме уби точно на ъгълчето! Абе, и проклет да си! Много ми е тъжно, че вече почти от 2 часа се опитвам да направя нещо, но днес просто не ми върви и всичко е толкова отчаиващо, че... Оу, убих един човек. Това е радост за мен. Хора, вижте, събрах Спонч Боб и приятелите му заедно. Знаете ли защо ги събрах? За да мога да ги убия. Ха-ха-ха-ха. Така. What? Аз като ви казвам, че днес съм нещо отнесен и че не ми върви, не го казвам без причина.
Започваме следващия рунд. Доста съм хайпнат и ще се опитам да открия онова тиганче, което онзи пич беше използвал. Абе, откъде го взехте, бе? Ето, че пак го взеха. Аха! Ето, там. Така. Добре, искам тиганчето. Защо не ми дава да се превърна в тиганчето? Аха! Ето, сега ми дава. Супер! И... ако успея да открия онова място, дето онзи също беше открил... О, не! Пак се заврях на това сметище. Боже мой! Всъщност, ако застана тук във ъгъла... Едва ли някога ще ме открият? Вижте! Вече сме два букулка! Тук мога да събера цяла група от букуци и да си правим компания. Оле, мале! Защо точно сега реших да тръгна, бе? Боже! Днес вземам най-лошите решения, които съм вземал през живота си. Пичне ме, виждаш! Моля ти се, моля ти се, моля ти се, остави ме на мира. Моля ти се, не виждаш ли, че днес просто не ми е ден. Така, ау, ще ме разчекнат. Боже мой, мушнах му се между краката. Леле, какво преследване само. О, къде паднах? What? О. Абе, тука се минава. Всъщност, ето така. Ето така беше застанал онзи, който видях да използва тигана. Хи-хи-хи-хи! Дали ще ме види? Сега ще чакаме! Добре! Ами, няма кой да го чака толкова дълго. Потеглям. Уоу! Ами, до тук бях с потеглянето. Точно! Няма сигурно и 10 секунди. Хора, до тук ще приключвам с това видео, понеже се видяло, че днес не ставам за нищо. Поне ви казах една новина, която може би е зарадвала част от вас. Това, че вече ще цъкам Clash Royale и скоро ще започна и клипове на играта. Само ми трябва още малко опит, понеже от доста време ня бях играл. Та надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, може да харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и го личи гляхте. Бай-бай!